Тия полицаи ни дадоха ебати тъпите костюми, ма им свих ключовете за невидимата лодка. Пак си пипа при шкафа с пикото, нали? Пак ли караш пиян, бе, копеле? Къде са скърха тия евреи? Само да ги намеря и ще изтегля кредит с лихва на тяхно име, който няма връщане! Не бързай толкова, циганин! Ние имаме вълшебен кристал от Елро! Наркомани! Слушайте ме внимателно, бедняци! Искам да изтегля кредит с тънка лихва! На името на... Да го еба и кристала и мен ме хвана майка ви! Искам кредит! Каква е лихвата ви? Ами 5 милиона евро. Как така, бе? Моите лихви са по-ниски. Ще ви еба! Еврей! Той кристал много хваща, тия наркомани имат хубава стока. Може би трябва да им опростя кинтите и лихвата. Искам да погася едно кредитче. Лихваря! Ня ядове, копеле. Искам само малко кристалче, до вечера съм с курвите. В замяна ви погасих кредита при ония банкери. Повече не искам да съм лихвар. Тия в банката взимат повече. Довиждане, лихваря! Няма вече кредит! Сега остава само да се издължим на дилър и сме чисти, копеле! Идваш ли, Патрик? Патрик? Наркоман такъв, кристала пусна вече! Патрик? Да покопеле!